Така хора, много съжалявам, имаш някакъв шибан проблем. И затова клипа Трети се епизод. бъгна. Това е третия епизод, между другото. И аз съм Shadow Hex. Хекс. Къде си, бе, човек? Спри да ми бягаш. Ще ме нервираш. Кромби! О, да ти го наръчкам ли? Шуп. XP, кой левел си? 8. 10. Ти си Тук има безсрамен. сумъци, патици, гъски, мангалки. Зарежи ги дай нагоре. Така сега търсим подходяща пещера за Ето, кажден. виждам планина и... Та планина ли? Да. Окей. Ама аз ще преценя на кое място. Защото аз обичам да преценим местата. Ама тя ще е хем подземна лава. Ти си хекс сега. Какво да прави? Къде е лава? Тук е. Та пещера е разцепена. Няма тук да не е къщата. Не е тук. Е, там ще не е. Пая, ела да го убием само. Спидор. Спидор опадна във водата. Чакай. Да си ти във водата. Е, там ще не е. Хубавата. Нямах Ето. нито храна, нито гъс. Не мисля какво да правя, за това ми изчакай, защото не мога да спринтирам и... Бъди малко по... Е, там има зомбита. И скелет. Ела да ме предпазиш гърба, докато почна да копа дупка. И аз нито съм при тебе, нито имам спринт. Ти си точно при мен. Стига трапи тази кокошка. Трябва да утрипа. Скелета. Скелета ми е най-големия враг. Не дей, зарежи ги. Какво ще кажеш да направим мост между това и това? Да, е точно. И аз това ще я да направя, човек. И не си приписвай моята заслуга. Не, наистина, и аз ще да ти го кажа, само че от дърво. Зомби вилджър, базата. Ми от дърво от какво? И ще да закратим. Ела, няма да е тук. Чакай, че нямам нито храна, нито гъс. Без да исках се изключих зарядното. Роте флеш. Адвам се като си гледам диамантите. Мразя! Ротен флеш не ме отрови. Пилито ме отрови. Моите диаманти. Не, твоите. Нашите. Един на мен, един на теб. Точно. Добре. Аре, идвай нагоре. Чакай, ако видя къде си. Виждате. И да, бе, баш най-стъдното място на мен. Няма да е тук. Сега там имаше много хубаво място. Ти Е, какво там ще правиш? е. Къде? Дай първо тук да направим една битка. Какво ще кажеш? Ясно, за мен е крифъра. Кой спа живее? Чекай, бе. То видял тебе. Пак ли? Скелет ли беше ти ме удари? Не, скелет ме стреля. Бегай. Уби скелета. 3 крипера. Мразя скелетите. Изчакай малко, вече. Зомби са златна бройни по за мен. И с меч, и с лопата. Бягай! Бягай, крипър! Крипър! Бягай! Не ме уби. Зомби то за мен си е бройните, да знаеш. Скелет. Скелета ме грони. Мразя така. И едно зомби от отзад. Крипър. Да сега не съм. Бягай, бе! Ау! Ротен флеша ме отравя. Бягай, бе! Бягай, бе! Ау! Спря дификълчето, защото моят приятел не знае какво да направи. Не знам какво да направя. Аз ги убих повечето, е. Аз ги убих повечето. Да, бе. Кой ти уби? Къде вървиш натам? Къде вървиш? Ти ми каза, бягай и спираш дификълчето. Много си клоп. Ами да, спрях, защото видях, че умреш. Аз бях на едно кръв. Ако бях тръгнал да те спасявам, щях и аз да умра. Окей, тук ще пеща. Какво ще кажеш за тебе за мен ризница и панталони, за теб бутушки и каска? Прави, какво да не. Искаш ли? Ма ризницата ми липсва. Тя в мен една златна май. Да, цяло трябва. Айде да се видим и... Я почна да купая. Къде си? Ето, почна да купая.
Не те виждам. Оф. Къде си? Вътре, какво ще кажеш да го запълним с дърво? Къде си, бе? Не знам. Ти ми бегаш. Дай да видя. Стой на едно място, не дай мърда. Там, където се трепахме с клобитата. Къде отишъл? Там съм, бе, човек, ти бегаш навсекъде. Аз ти бягам, ти беше с мен. С теб бях. Къде си сега? Обсади, че я си прави отделна къща. Няма си правиш отделна. Къде си? Къде си? Там, къде се трепахме с зомбитата. Разнам къде си. Дай. Не знаеш ти. Сега ще намеря, само да видя. Бе, ник не има, не ти виждам. Ще украсявам втори човек. По дърветата ще слагам втори човек. По-добре легни, сутринта ще се намерим. Легни. На какво да легна? Да спиш на легло. Нямам легло, имам легло. Боли ме гърба. Дай да видя къде си. Тук съм на тази поедна. Виждаш ли дървета? Брезови дървета, ако видиш си при мен. Брезови. Ти къде тръгна, къде да са? Тръгни натам. Не натам. Да къде? Натам. Да. Да, там съм. Чакай, спри. Аз ще намеря, чакай. Иди там, където се трепахме с кромбитата. Аз къде знам откъде дойдох. Не. Чакай. Тук всичко обрезови дървета, човек. Тиква. Някак намерих едно много идеално място. Много амати, като инат тръгна на дърво. Като инат. Точно аз намерих по-хубаво място, човек. Това по-хубаво ли е? Гледай. Да. По-хубаво. По-хубаво. Моето е Ще по-хубаво. стане за това, къде ти искаш. Точно. Теб човек не може да прави клип. То пава във въздух. Ето брезови дървета. Къде? Да, тръгни натам. Тръгни. По-добре спри клипа, докато се намерим. Не хабиш. Така след известно време с Ванката се намерихме. То беше 50 км там някъде. Аре, следвам сега да идем там. Къде знам, ти си един загубен. Аз съм загубен. Аз тръгнах ти към идва и ти викаш къде. А беше до мен. Изчакай само малко. Не се прави малко. Чакай, че да Дай ризницата да се оправим сега. Спирай сега, бе. Чакай да се оправим. Ми. С бронята. Дай ризницата. Ти каква броня имаш? Дай ризницата. Какви работи имаш? Нали, за тебе бутушките и голда хелмета, за мен това и ризницата. Аз имам хелмет. Имаш? Да. Какъв ти е? Сребърен. Железен. Значи тогава бутушки. Друго не имаш ли? Какво друго да ти дам? Битвас. Ай. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5 брони. Аз 1,5. 1,5? Да. Ай. Тук бях, сега където минаваме. Не си. Тук бях. Не си. Тук бях пред тази отцепка. Ти бъркаш с другата.
Къде сме се видяли? Аз бех тука. Ти беше по-натам, Иван. Е, тук бех. Нали като бях преди това място, където се къртихме. И аз видях това тук. И си тръгнах назад. Ма не съм ти видял, няма. Айде сега почвам да разширявам. Ти къде вървиш? Нито се прави така, поне за да може да се скача по-високо трябва да е. Не, така е хубаво, Иван. Виж какво хубаво ще стане, като сложим вътре с дърво в нещо с камък. Еми, то така трябва. Ма не знам, що правиш стълбички. За да е по-надолу. Както кажеш. Обаче аз нямам кирка. Защо го купаш така? Така. Трябваше да са 2 стълбички. От 2 стълбички. Така по-добре. Слагам Само, че 28 айрон, не го пипай, после ще го делим. Чули? Чух. Оба, не крафтинг. Готово. Не 64 айрон, а 28 айрон. За какво ти са по 28? Ами първо те ще изпечем. Само 3 стълбички, нали? Да, само 3. Повече не. Чакал, мразя. Нямаме дърво обаче. Аз имам 3. Дай ми. 2. Или па ти копай, а пък аз... Аз имам пръчки да се Аз ще отида да събирам. Не бе, ето аз. Бутушки. Ма не, аз ще събирам за къщата, човек мой. 64 дърво ще съберах. Необработено. Защото си имаме доста работа. Какво отиваш да си събираш? Дърво. Това имам 11 тръпни още бая. Ябълка. Жадно. Имам голд. Ти колко торче ще сложи от тук? И да, може да ме видиш. Мразя всичко да е бреза. Как мразя. Тук всичко е бреза. Ето тук има. Не се отдалечавай. Помня път, спокойно. Тук има много дърво. Вече не ти виждам не има. И аз знам къде съм. Връщай се. Много съм близо. Не си. Искаш ли да видиш? Излездай. Тръгни към къща да видя дали ще видя не има. Тръгвам. Не. Излезна от къща, иди при торчовици и му виж къде съм. Точно. И аз ти виждам, не има. Къде Сами си го виждам. точно? Ето! Ето къде ти е къщата. Близо съм, не се притеснява. Къде сте торчове? Къде поставяш? Какво си строил ти тук, бе? Какво съм строил, бе, ти добре ли си? А, не, това не си. Къде си? Аз торчовете ги оставих на друго Идвам, място. защото се стъмнява. Аз торчовете ги оставих на И аз си идвам, защото става тъмно. Виждаш ли ми не има? Да, ама там където съм ги сложил ти торчове, не е къщата. Аз съм почнал майна. А, не, тук е почнал да строя. Така е, казвам ти. Колко много са. Поне по тук ще знаем къде ни е къщата. Чакай да сложиш 2 дървета. Чакай сега да видим. 2 врати. Но тук ще трябва да е 3. 2. Врати. Тук ще е 4. А, то става така. Тук. Тук не е нужно така да седят.
Него ми Така, да аз спи. малко го спрях, защото трябваше да Чакай направя да легнем да нещо. Вижте до сега какво сме направили. Я слагам моето лиго. Па моето къде? А. XXXXX. Аз тръгвам за дърво. Аз чупих легла. Готовите са айроните. Окей, сега ще ги взема. О, имам 3 легла. Юке. Мислех, че умрел. Готов ли ми е това? Окей. Сега си направим една каменна брадва. Айрон брадва. Идвам при теб, изчакай ме. Не, и аз ще се оправям. Аз е тук ще купая. Ти се разширявай. Ама не от такива дървета. Що? Защото от едно и също. Ела при мен където съм. Че къде си? Е там, давай. Че от какви дървета го правиш? Те такива, виж. Светли? Е от такива. От олако. Значи от светли дървета. Да, от такива. Други никакви. Ела при мен, там има много коса. Поне един и аз ще оправям къщата. Ти само ще разширяваш, ако правиш нещо по-широко. Аз ще правя фермата. После. Знаеш как ще направим? Ще направим едно тунелче и там ще разширяваме за ферма. Копай поне 64 да направим дърва. 64 необработени. Да, 2 стака по 62 стака. Не бе, първо 62 стака необработени и след това И обработваме. аз си ги обработя и ще си оправя къщата. Ще си оправим къщата. И аз ще работя, ти ще работиш по другото. Е, това също, нали? Да, това също. Но бая дървета, трябва да ги изкопаем всичките. Сим 30. Необработени. Да. 34. Събера ли един стак, тръгвам към къща. Събереш ли един стак? Ми ги даваш. Хвърляш ми ги. 40 дърва. Още 24. И тофта, как ми сложи. Тук Ще кажеш да направим един басейн. Какво да го правя? След това ще направим басейни от лава. Става ли утре да отделим време за моя канал? Даже днес. Не, аз след половин час се тръгвам. Що? 5 часа става. И? Трябва да се къпя. Не скъпеш. Днеска е неделя. Верно. Утре сме на училище, мразя училище. Как сме на училище, бе? Утре е вакансия, аз забравих, че е вакансия. Да. Сега явно няма да се къпиш, нали? Ще се къпя. Не, трябва да си поддържам лична хигиена. Добре. Виж сега, едно семейство, разказваме на зрителите. Едно семейство отишло, нали, 3 човека, баща, майка и дете, момче, отишли на хотел, а се къпили само в събота. И то било сряда и това дете вика на баща си. Нали, вижда колко е хубава банята в хотела и казва на баща си: бе, бачка, знаеш какво гадно, защото е събота. Малко обърках така вица, ама нищо. Забравете го. Като вид. Не знам, защо бачка. Кой вика на баща си бачка? Бачка са. Аз му викам тази. И ти мисюлманин ли си, бе? Бачка. Аз вършам, направих един стак. Нищо. Си направи ли, виж? Ого. Ела тогава да Чакай ми само дадеш да стака. го обработя. Не, аз ще си го оправям. Няма. Дай ми го, Илко!
Ти нямаше близко и място. Аз не съм Милко. Кой те звъни? Извинявам се, малко намерих кога да ми звънят. Умирам. Що? Някаква вода съм. Не. Как ще умреш, бе? Преебаса. Преебаса, хора. Преебаса мощно. Това къде спах? Нали спах в къщата? Що не ме върна там? Бах ти прецака на сега, какво ще правим? Чакай да до къщата. Колко труд, нищо нямам. Сега ще кажа, бе. Се притесня. Освен ти да продължиш вече соло да снимаш. Сам да снимаш. Чакай, ще умреш, вид дали се върна в къщата. Аз ще обработи малко дърво, ще направя. Да си направя такова. Включи дификълтито. Чакай малко. Да, така умира. Включи дификълтито. Изчакай малко. Бързай. Защо? Така, за да мога да умра и да се върна при теб. Ако изобщо се върна. То си е включено. You did? Не, в селото съм си. Пробай пак да умреш, умри пак. Освен да си живея тук. Не бе, умри пак. Умри пак. Ако не, ще изтеглим хакай. Ще спалнем, защото там имаше телепорт на хака. Умри пак. Не, то работи нямах то. Даймънд се беше у мен. Нищо. Няма да там беше. Не трябваше да се махаме от селото. Ако не се бех махнали, нямаше да сме толкова. Добре. Ти ще продължиш соло. Бе, какво са? Умрях пак, ама. Пак съм се при селото. Това ще бъде работа. Сега ще кажа какво ще правим. Съби остави. Гей, Ти колко ще дърво продължиш има. да играеш соло. О, колко малко дърво има. Ти ще продължиш да играеш соло. Няма, бе. Чакай се. Малък лаг.